Добър вечер на 11 септември. Днес началото е за Конфуций, учителят на 10 000 поколения, както е известен. Та според него, когато думите губят смисъла си, хората губят свободата си. Това е още от деня. Започваме. Разговор за политическите процеси, гражданския гняв и обществените нагласи. В студиото очаквайте социологът от Тренд Евелина Славкова и политическият анализатор Росен Карадимов. За какво да внимаваме по време на икономическа криза? Колко е дълбока и какво предстои? Говори финансистът Николай Василев. Още веднъж добър вечер, в случай, че вече се е чуло как ви поздравявам първи път. Добре дошли. След вчерашното Велико народно въстание 2, което протече мирно и спокойно, трябва да кажем, на фона на това, което се случи на 2 септември, какво зависи от енергията и от характера на протеста от тук нататък, господин Карадимов? Дамата първо. Добре. Ние всъщност видяхме, че този протест премина през няколко метаморфози. Всъщност сме коментирали в началото и пакетирахме този протест като протеста на младите и това виждахме всъщност и показваха и камерите. В един момент този протест започна да се партизира и в някаква степен. Ние виждаме различни и политически формации, и отровното трио, съответно Демократична България, Майя Манова и така нататък. Тоест той започва да придобива един характер, който по-скоро може би сме наблюдавали в протестите. Влиза си в стандартното, в стандартните рамки на протестите в България. Все по-малко, нали, поне това, което виждам като кадри, все по-малко от тези млади, които виждахме в началото. Виждаме, разбира се, има много, но провокациите, които се случиха при Великото народно въстание, първа част, нали, на 2 септември, всъщност тези провокации, които ние коментирахме с вас в БНТ, те по един и друг начин малко поручиха образа на протеста, който има малко по-различен облик в съзнанието на хората. Разбира се, те се усетиха и тъй като вашия въпрос е за Великото народно въстание от вчера, те се усетиха да няма такъв тип провокации, защото това по-скоро вреди, отколкото помага на протеста. А колкото по-енергичен е той, разбира се, толкова по-голям ефект може и да изпълни резултатите, които си е набелязал самия протест. Сега, площадът казва мутри вън, а Борисов казва мафията не иска оставката. И тук въпрос е: има ли възможност, ако няма единица мярка за морал, за разбиране кои са добрите и лоши и къде се намират те, да се поведе някакъв разговор в един момент? Не, много резонен въпрос, но да се върна само, ако позволите, една крачка назад. Протестът трябва да бъде разглеждан в рамките на няколко фактора, които едновременно се случиха. Първият фактор, който не е отскоро, разбира се, рязко категорично опозиционната роля на БСП. Има един феномен. Феномена Борисов винаги е бил силен, когато е играл опозиция, включително на самия себе си. Дори като министър-председател, той беше опозиция на някакво виртуално статукво. И в един момент се появиха три фактора, които като че ли започват да действат в резонанс, не в взаимодействие. Първия е, за първ път той има срещу себе си последните 4 години с управлението на Корнелия Нинова една много ясна, принципна и категорична, а не присъдружна опозиция, с каквато беше свикнал в предишните издания на БСП. Втория фактор, безусловно, е президента, който влезе в ролята на отрицание на статуквото и по този начин вкара Борисов в статуквото. И третия фактор вече е протеста. Това са три независими един от друг политически фактора, но в сглобката на тези три фактора перспективата не изглежда никак добре за Борисов. И тук вече се връщам на вашия въпрос, който е много съществен. Когато казваш мафията иска да ме свали, трябва да дефинираш коя е мафията. Защото се оказва, че мафията, както е дефинирана сега, само преди 6 месеца е била облагодетелствани с лобистки закони, с поправки в законите, с специално отношение на комисията по хазарта. Ако това е било... няма принцип, но няма мафия, която да е извън държавата. Да, винаги мафията е в държавата. Това е било мафията, означава ли, че 9 години и половина си управлявал с мафията, без да посегнеш на мафията? Ако не си го направил, значи това не е мафията. Тук вече въпросът става нерешим. От другата страна, протеста казва мутри вън, без да дефинира кои са мутрите. И тук вече се получава моралното
размиване. И аз се надявам, че то ще катализира в много ясно поставяне на морални императиви, а те вече се поставят, и налагане на стандарти, които ще принудят всички политици в бъдеще да се съобразяват с тези стандарти. Това налагане на тези морални императиви обаче и нуждата от него, откъде ще започне? От протестиращите ли, които виждаме, че не са едно? Не всички припознават Радев като свой говорител на протеста, нито пък всички се мислят за десни на протеста. Нали така? Или от друго място трябва да тръгне този разговор? Амито, това е... Ако имам отговор на този въпрос... Мисля, не виждам, че протестите сред протестиращите като че ли са по-динамични. Да, напълно разбирам. Не виждаме диалог и не мисля, че ще има диалог между протестиращите и управляващите. Разбира се, протеста съвсем естествено и легитимно в голяма степен си припознава ролята на този инструмент, който излъчва тази легитимност, за която говорим, за този морал, за който говорим, защото те казват, така повече не може да продължава, ние искаме да живеем по-добре, да живеем в тази България, да няма мутри, да няма мафия, нали? Те някак си съвсем легитимно, ние виждаме в социологическите проучвания, Тренд днес публикува такова проучване, че немалка част от българското общество подкрепят по един да друг начин. Да видим тази графика, точно протеста, към нея ни води и този ми въпрос. Подкрепяте ли протестите? Можем ли да я покажем, колеги, за да я коментираме? Въпросът тук е, че протеста постави началото, да, виждаме, ето съответно подкрепят 62%, 30% не подкрепят, вашите зрители виждат. Това, което постави протеста като тенденция, че започна предизборната кампания. Независимо дали изборите ще са предсрочни или ще бъдат редовните съответно парламентарни избори. И Борисов, изказвайки и правяки тези изказвания, мафията ще иска да ме свали, той говори вече на вътрешната публика, той говори на своят електорат. Ние виждаме в електорално отношение, че ГЕРБ и БСП са изравнени към настоящият момент. Ами да покажем която... втората графика тогава. Не, щом... втората ни графика е необходим ли са предсрочни избори. Дай забавим за малко. Да. Това показват, нали, към настоящия момент електоралната картина при двете големи политически формации, изравняване на силите, паритет. Тоест, той започва да говори вече на своята вътрешна публика, без да дефинира, без да обяснява кои са мафията, защото твърдият електорат на ГЕРБ чува, че някой иска да събаря ГЕРБ, да събаря Борисов някаква мафия. Те респективно започват да се стягат. Всяка една от политическите формации, независимо новосформирани и такива, които съществуват и са част от парламента, те в момента започват вече да влизат и в кампанийно говорене, което е съвсем, съвсем естествено. И вероятно да се прегрупират, за което ще стане дума малко по-късно. Сега, каза госпожа Славкова, консолидира се твърди електорат на ГЕРБ, който очаква от Борисов точно това поведение, което той има. И ако той тръгне да събира тези, които се разпиляват по другите малки формации в момента, а остави основните си гласоподаватели, електорални единици, това може би ще бъде лошо за него. Въпросът е обаче, че освен на протеста, който наблюдаваме и това, което прави правителството в момента и посланията, които излъчва, има и други. И други центрове, от които излизат послания, извън държавата включително, за които ще говорим. Гледам Асоциацията на индустриалния капитал вчера тъкмо в деня на Великото народно въстание 2, излязоха с много остра декларация срещу наместа на държавата в бизнеса, което е нов момент. Тези знаци към властта какви са? И как трябва да бъдат гледани в този момент? Тези знаци биха били давани най-вероятно към всяка власт, която е на път да си отиде. Когато усетиш, че управлението губи контрол, а то го губи контрола, всякакви интереси, позиции, декларации и други неща ще избоят. Но ако гледаме целият политически процес, видим какво се случва в него и факта, че за пръв път БСП и ГЕРБ са с изравнени политически сили, с очевидна тенденция на БСП да върви нагоре, защото това е трайна тенденция, която се запазва, ще видим, че политическият избор пред управлението не е много голям. Единият вариант е вече е късно да се подаде оставка, защото ще изглежда, че оставката е подадена в резултат на протест. Изкарването на мандата на всяка цена е възможно и може би към това апелира и Борисов с тези си призиви, но моята прогноза е, че в такъв резултат ГЕРБ ще плати изключително висока политическа цена на едни редовни парламентарни избори, която може да коства изобщо ролята му на фактор в политическия живот. Да видим и нагласите тогава. В момента имаме изравнени позиции,
мисля, че при такъв сценарий политическото бъдеще не е добро. Да видим и нагласите за предсрочни избори, защото и те са любопитни. И ето, по-голямата част, 47%, смятат, че има нужда от такива. Но не са малко и тези, които не искат. 37, които т.е. виждаме едно разполовяване, едно разделение в обществото. И в контекста на това, което казах и в началото, нали, в предходният въпрос, всъщност Борисов е поставен в една ситуация, в която от една страна неговите хора, нали, ГЕРБ, това твърдо ядро, му казват, няма да подаваш оставка, няма да се даваш на тези хора, дето излизат на улицата, протестират. Това е абсурд. И в същия момент, нали, улицата и протестиращите, които казват оставка, трябва да си ходите. Нали? Той е поставен в една много деликатна ситуация, защото ние виждаме в електоралните данни, че тази периферия, която ГЕРБ, през която ГЕРБ са успявали да спечелят изборите, в момента разколебания няма. Тоест, ние говорим само тук в момента за твърдото електорално ядро на ГЕРБ, което се изравнява съответно с БСП. Тоест, ситуацията е изключително деликатна при Борисов, защото той наистина не знае в момента кого чии желания трябва да удовлетвори на своят електорат или съответно на протестиращите. Въпросите, че няма как ГЕРБ да не губят. Най-малкото, защото Борисов в предходните си мандати някак си научи и може би в някаква степен своя електорат, но и обществото, че като има такова напрежение, той подава оставка. Имаше такова на избори, настроение, да. Хората бяха свикнали да се обижда. А сега виждаме този нов Борисов и ние не знаем какво следва от тук нататък, защото не сме го виждали в този образ. На всяка цена да иска да остане, да изкарат мандата. Най-общо казвам. Нека видим и резултатите от изследването, които отговарят на въпроса за кого ще гласувате, с този много близък резултат, който се явява в момента. Той е в рамките на 0,01%. Само искам, прощавайте, само да. Едно уточнение да направя. Това е сред гласуващите. Това са данни сред гласуващите, но не сред всички тези, които са заявили, да, че ще гласуват. Виждаме паритетна ситуация, но в същия момент и виждаме още два интересни момента в това изследване. Ще спрем до първите три сега, предлагам, за да видим следващите нарочно сме ги направили по-големи, за да се виждат. Едната изненада има такъв народ, който всъщност не присъстват, нали, Слави Трифонов в компания. Те през телевизията говорят за протеста, нали, го подкрепят, но не присъстват физически, не вземат микрофона, не говорят. Това е изключително интересно. В същото време те печелят. И само още едно уточнение, извинявайте, че така взех думата. Има такъв народ, при Слави Трифонов, това, което е специфично, че хората, които посочат, ще гласуват за него, са хора, които по принцип рядко гласуват. Тоест, той има много сложната задача да ги провокира тези хора и те наистина да отидат да гласуват, защото това е най-сложният електорат. Такива, които са ядосани в момента, казват, че ще гласуват и в същия момент в деня на изборите вече са размислили, не им се излиза, не им се ходи, казват, всички са маскари, просто не излиза да гласуват. Това е изключително интересен момент с третото място, което идва тук при Слави Трифонов, което ще продължим да говорим за него, но искам да се върна на БСП за малко, които показват много добър резултат в това проучване. Въпросът е това ли има програмата Максимум. И тя идва с възможността да се разшири или по-скоро ГЕРБ губи или кой печели в случая и кой сега, губи хора? Аз не съм социолог, те ще кажат, доколкото наблюдавам процесите, тенденцията на ръст на БСП е трайна тенденция. И това е най-силното в това изследване. Това не е моментен резултат. Той е резултат, който се стига постепенно, той е качван продължение на 3 години, той тръгна от много ниска база и очевидна е тенденцията му да расте и това се дължи. То не е изненада, вижте. Не е изненада. За първ път БСП с председател Корнелия Нинова. Изненада е да ви кажа, защото имаше много дълги години, в които се обясняваше кой е максимума на БСП. Точно това искам да кажа, че за разлика от тези години, за първ път в последните 4 години БСП има изключително ясна принципна и категорична позиция. Тя не влезе в нито една сделка. Тя не влезе във властта, тя отказа договорки, тя понесе ударите заради това, че беше принципна опозиция. Ако помните, БСП напусна парламента преди 2 години с аргумента, че модела на управление е сбъркан. Това, което в момента площада говори преди 2 години, го артикулира от парламентарната трибуна и напусна парламент. Обаче отговорили на още един въпрос, понеже казвате... Това не е апология, това ви обяснява защо няма как да не се получи този резултат. Отговорили БСП на призива мутри вън обаче? Когато става въпрос за собствената партия. Защото всичко това се гледа, нали? Еми, вижте, утре предстои едно събитие, което по моя преценка
е най-радикалната промяна, която е извършвана някога в БСП. Тя е по-радикална, отколкото промяната 89-та година, когато се смени името, или 90-та. Тази промяна, ако бъде успешно осъществена, тя ще превърне БСП в една модерна европейска партия от типа на Испанската социалистическа партия. И след един месец, ако ме поканите в това студио, ще видите, че най-вероятно призива мутри вън не само, че е възприят, но е изпълнен. Предстои да видим. Да им оставим ден за размисъл на социалистите, че утре им е... Аз не съм убеден, че има такъв обаче в правилата вътрешните. Затова се позволявам да говоря такива неща. А бройката уточнили са 83 000, бях казали от партийната централа. Аз не знам точно колко е бройката. Аз четох и се интересувам, затова питам. Големият залог, който се разиграва вътре, е точно около бройката. Значи там за мен няма колебание, кой ще бъде избран. Така. Но въпросът е, че БСП заложи едно изключително абсурдно мнозинство като изискуемост за избор. 50% плюс един от членовете на БСП. Няма такова мнозинство в национални избори. Президента не се избира с такова мнозинство, освен на първи тур. Ако на първи тур е под 50%, не е валиден вота. Парламент се избира с по-малко мнозинство. Местна власт се избира с по-малко мнозинство. Президент на втори тур се избира с по-малко мнозинство. И тук е заложена да играта на опозицията. Предстои да видим. Да. Сега връщаме се към Слави Трифонов. Много хора се изненадват. Казват, ма няма го на протеста. Излъчва посланията си през социалните мрежи, през медията, която управлява. Как става така, че да се качи толкова високо в това проучване? Тук със смисъл ще кажа, че всеки ден някой ни се кара за социологическите данни, които публикуваме, независимо от коя политическа сила. Сега Слави Трифонов, защо е толкова Слави? Слави Трифонов много години работи в тази посока, независимо дали артикулира, че ще прави политическа формация или не. Той организира референдум с теми, които се харесват на обществото. Ние видяхме и в нашето проучване, тъй като тествахме тези инициативата за промяна на Конституцията от страна на ГЕРБ и техните искания за промяна. Ние видяхме, че българското общество, примерно над 80% много харесват идеята от 240 да станат 120 депутати. Тоест, той успява винаги да напипа някакви теми, които много се харесват в българското общество. И това не е нещо, което той направи в последния месец, последните 3 месеца. Това е все пак години присъствие в обществения живот с много така ясни в някаква степен политически изказвания, които те споделят и неговият екип. И хората, дали го харесват като шоумен, дали го харесват като политическа визия. Нали, това са вече аргументи, които няма как ние да ги ловим. Да, това е интересно в конфигурациите, които ще последват. Затова няма особена изненада. Той присъства много давна в обществената сцена. Нали? Не е някаква изненада, ама той сега откъде се появи този човек. Разбира се, пак с уточнението, че това са колебливи хора, които стоят за това. Това не е твърд електорат. С уточнението, че ние не знаем кои хора стоят в шоуто. Шоуто на Слави, Има такъв народ. Да. Ние не знаем кои ще бъдат кандидатите за депутати. Дали? Да. Но не са, в крайна сметка това е също изключително важен аргумент. Отиваме на следващата графика, за да ни остане време да видим и останалите, които минават чертата, според това проучване. Ако може да ги покажете, ДПС е следващото. Те поискаха оставките на премиери на президент. С което, може би, направиха услуги на БСП и на ГЕРБ от една страна, тъй като обвинението е в... Не, от политическа гледна точка, аз за пръв път виждам толкова слаба позиция на Движението за права и свободи. Експертен кабинет, първо, е невъзможен, второ, не е необходим. Оставка на Борисов и на президента едновременно са, първо, невъзможни, второ, не са необходими. Те отдавна искат експертен кабинет. Програмно правителство. Да, съм бил депутат и съм участвал даже в формирането на кабинета Беров. И знам какъв беше резултатът от този кабинет Беров. Така че не би го пожелал на България в 2020 година. Съвсем малко време ни остана. Демократична България. Демократична България, тук не виждаме сравнителната картина, но от август месец, след инициативата, нали, в Росенец, участието в протестите, успяха да преминат 4% бариера. Виждаме в момента, че са на пета позиция с 9,9%, отново казвам, сред гласуващите. И вече по отношение на Изправи се БГ, искам да кажа няколко акцента. 4% не трябва в никакъв случай, защото гледам, че някакви хора или се радват, или казват, ама защо тя влиза. В крайна сметка това е момент на снимка. Разбира се, ние следим тенденциите. Всеки месец имаме проучване, преценяваме нещата от тази гледна точка, но тези 4% по никакъв начин не гарантират ниче влизане. Обединените патриоти са губещи. Разбира се, спомняме си 2017, те бяха трета политическа сила. Разбира се, когато си в управление с голяма политическа формация, ти си придружавате,
просто трябва да погледнем реформаторския блок и ГЕРБ, това е съдбата, която очаква Обединените патриоти. Разбира се, последната им реакция с посланията, отново в контекста на посланията кампанийните към електоратите, Обединени патриоти това се опитаха да направят, казвайки няма да подпишем конституцията, ако няма първо, второ, трето, четвърто, пето. Нали, те ги говорят на електората си с години тези неща, не могат да не се възползват. Разбира се, резултата, че те въпреки това подкрепиха, също оказва някакво влияние и разколебание в електората, затова и в момента са на тази позиция и виждаме постепенно в годините от 2017 от съставянето на кабинета на Борисов 3, виждаме спад, но това е съдбата на всяка малка политическа формация, която се долепила до голяма. Завършваме, господин Карадимов, прогноз за това дали изборите ще бъдат редовни или предсрочни. Можете ли да направите? Не. Не мога да направя такава прогноза, защото всичко зависи от психологическата нагласа на министър-председателя. Аз няма как да я разпозная, но мога да ви кажа едно. Ако изборите са предсрочни за ГЕРБ, най-вероятно това ще бъде неприятно, ще бъде тежко, те не го искат. Но ако това правителство се опита и изкара до края на мандата, моята прогноза, пак казвам, е, че резултатът ще е много тежък политически за ГЕРБ и цената, която ще плати, ще постави под съмнение дали изобщо ще бъде фактор в политическия живот. Госпожо Славко. Разбира се, аз няма как да не бъда солидарна, че е много трудно да се направи прогноза и това е по-скоро хвърляне на боб, отколкото някакъв политологичен анализ. Не сме виждали този Борисов и може да ни изненада във всеки един момент. Ако Борисов усети, че това, което е господин Карадимов казал, ако той усети много ясно, че загубата и политическата цена ще бъде изключително тежка и той не може да си позволи да я плати, наистина може да усъмнем в варианта с подадена оставка и съответно отиване на предсрочни избори. Или пък ако има някакви външни фактори, които междувременно усетим, че... Винаги трябва също да... Благодаря ви много. Благодаря ви много. Предстои следващия ни разговор. Връщаме се след рекламите. Продължаваме с Николай Василев, финансист, бивш икономически министър, член на две правителства и да не продължавам, познават ви хората. Добър вечер, добре дошли. Здравейте. След цяла година страхове около COVID-19, политическа криза сега. Силно се заговори за предстояща голяма икономическа криза. Затова направо искам да ви питам, идва ли по-лошо, станем ли по-бедни? Но това не е голяма новина, защото още от март месец целият свят е в голяма икономическа криза, най-голямата след Втората световна война. Ама ако ни кажа, че е свършила, ще сме по-спокойни от това, ако ни кажа, че предстои да се развива. Не, изобщо не е свършила. Първо, медицинският проблем не е свършил. Всички чакаме ваксини, чакаме ще има ли нова вълна, няма ли да има. Аз като не лекар, на това не мога нещо много полезно да кажа, но наблюдаваме. Иначе, с и без втора вълна, си има икономическа рецесия в света. Всички държави ще бъдат по-бедни от миналата година. Някои с много, други с малко. Доброто е, че България няма да е от най-пострадалите по две причини. Първо, при нас, може би три. Първо, при нас рецесията е по-малка. Тя е едноцифрен процент, докато в щатите беше минус 32%. Защото сме периферии или защото сме много умни? Много е трудно да се каже защо, но някак си при нас първо медицинския проблем не е толкова голям, колкото в други държави. При нас е по-спокойно. Много важно, бюджетът, доколкото виждам, дори до края на август е на излишък. Ако това бяха олимпийски игри, аз това го казвам във всяко предаване, в което участвам тази година, ние имаме златния медал. Да. Обаче имаме 61,9% по-малко нощувки на туристи в страната. Срив с 77% на броя на чуждите граждани, които са ни посетили. 17,5% по-малко търговията на дребно е вървяла през юли. Да. И сега, като се развали времето и се затворим по къщите, вероятно ще е още по-зле с ресторантьорството, туризма и транспорта. Да, пък в къщи идват сметки за отопление и така нататък. Децата тръгват на училище, изобщо става сложно. Все пак бих препоръчал на нашите зрители да не са отчаяни и също така да разчитат повече на себе си. Едно изследване на Българската стопанска камера излезе, според което увеличението на заплатите в бюджетната сфера е изпреварило тези в частния сектор. Което какво значи? Че е зле икономиката или че се раздават предизборно подаръци? Означава, че инстинктите на управляващите, особено в условията на протести и също и преди избори, са погрешни. В година, когато има, както ви казах, най-голямата криза и рецесия след Втората световна война в света и в България, ние
раздаваме пари най-много на тези, които не са по-зле, а са доста по-добре от миналата година. А те харчат ли ги поне? Влизат ли в обращение тези пари, за да дигат потреблението? Това нямам съмнение, но това не означава, че това е добра политика, защото ако изведнъж раздадем всички пари и всички ги изхарчат за потребление, всички ще фалираме на следващия ден. Не, понеже имаше за всички пенсионери, не само за тези, които са с най-ниски пенсии. Имаше друг вид помощи, и да не ги изброявам, 60 на 40 и така нататък, които трябваше да се обаче в двете различни групи. Значи, едните са хората от бюджетната сфера, където нищо лошо не се е случило тази година. Всички без изключение хора от бюджетната сфера. Това са пенсионери, социално слаби, хора с увреждания, целият сектор на администрацията и така нататък. Так, то е доста милиони хора са това. Всички те имат, не казвам, че космическо, но имат повишение на доходите си от миналата година. Докато бизнеса, хората, които работят, които имат работни места, са работодатели, те са по-зле от миналата година. И всъщност, очуден съм, че правителството първо иска да раздава пак на бюджетната сфера. Включително има хора в администрацията, не казвам, че техните заплати са достатъчни, но възможно е някой от тях да са получили увеличение с 40% тази година. Защо точно те да получават, а хората, които трябва да работят в частния сектор? Аз попитах за всичките мерки, защото те ще извършат, освен че много се обсъждаше дали работят или няма да работят, ще свържат включително и мерките, които минаха през банките за разсрочването за тези кредитни ваканции на хората, които не са в състояние си покриват задълженията. И какво ще стане декември месец, като свърши всичко това? Значи, предаването ни свършва. Моята теза може би е различна от на повечето хора, но тя е, че няма някаква, освен че има рецесия, няма нещо толкова драматично, няма война или нещо друго. Отдавна ограниченията като КПП-та и така нататък приключиха. Така че държавата нещо, кой знае какво не трябва да прави. На първо място пожелавам бюджета да завърши на излишък до края на годината. На второ място, ако се дават изобщо пари, то да не бъде на миньори, на синдикати, които заплашват и така нататък, а да бъде на хората, които работят и да се помагат на работодателите. Последно, да или не, актуализация на бюджета според вас ще се наложи ли до края на годината? Не е нужна, защото аз смятам, че бюджета до края на годината може да завърши без дефицит. Ако има актуализация, тя ще е по политически причини, защото някой иска да раздава страшно много пари, което според мен е неправилна политика. Много ви благодаря. Благодаря ви, така се разделяме.